И здравейте отново, дами и господа и приятели на YouTube. Както виждате, аз малко закъснение направих трети епизод. Имах доста работа. Но, както знаете, в миналия епизод намерихме 4 диаманта и също Gold, Iron и други работи. Сега мисля, нямам храна, да си оставя нещата в честа. Да намеря малко звукът на 7. Да си оставя нещата в честа, да пусна да се пече на айрона и да си направя нещо диамантено, не знам какво. Меч, значи ще направя една кирка и една лопата. Така. И... две. Така. Една лопата. И ще отида за животни. Само да си оставя всичко тук. Също за животни и за... и за храна. Така... да, там виждам крава. Само да взема това дърво. И след нея запостроя къща, в която да отседнем, да се изместим от тази пещера. Но ще видим къде може да направим и с какво дърво. Защото, не знам, тук намерих още една пещера. После ще я видя за какво става на въпрос. Да събера малко храна. Така, супер, супер. Там изглежда хубаво, това е Swamp Biome. Може и там да отидем. Тук съм... не знам какво е това, май съм взимал пасент, не помня вече. Да взема тази ябълка, там също има крава. О, така. Но. Така. Влезем, ще става вече вечер. Така. И да легнем да спим. Може би след като направим къща, ще отново да копая за още материали. Така. Супер, 20. Нека да ги оставим тук. Така. Оп. Направя още на фурна. Да я сложа тук. И да взема останалия кол. Половината да е. И да изпеча месото. Да. Става нещата в честа. Ябълката с мен. Луда с мен. Така. Добре, само да знам после да се върна, защото ако не знам, става много лошо. Ако знаете как да сложите някой минимап на 1.6.2, моля пишете в коментарите, защото аз не знам, пък ми е много нужен. Така. Да, според мен тук ще е добре. Има и Sugarcane. Така. Има много големи планини. Добре. Нека да вземем това дърво. И да почнем да строим нашата първа къща в Minecraft Survival с мен, Мистер Дайхо. Да. Така. В другите епизоди ще ходя за Obsidian. Да направим портал към Недера. После ще направя зомби трап фарм, не знам как да му кажа. След това sheep farm и много други работи. Добре, да изчистим тук терена. Така. Ще взема... добре. Така. Взема луда. И да почваме да строим. Super Seeds.
този епизод ще направя и малка ферма. Така. Сега от тук така. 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 Добре. Вижда, ще стана добре на големина. Така. И да започваме. Добре, ще се върна след малко.
И здравейте отново. Както виждате, къщата е готова. И сега ще направя пода. Отдето ми се чуват някакви звуци на зомбите и на спайдери. Не мога да преценя точно откъде. Както чувате и вие. Само да направя пода и ще се направя легло. Ако не мога да заспия, ще ги потърся тези зомбите. Може би под мен има пещера. Добре, ще направя... Пода ще го направя от камък. От каблстон. Според мен изглежда по-хубаво, не знам. Така. Тама на този лут. Много са дразнещи тези звуци, но няма как, защото за сега нямам никаква броня. Айрена ми остана в другата къща, пък е нощ. Затова по-добре да видим дали ще мога да заспя. Ако не мога, ще копая надолу. Но да имам от добре, да си направя чест. Така. Добре. Оф, че.
Така. Да си оставя нещата вътре. Така, всичко без това. Така. Добре. Значи да поставя фурните тук и тук. И по-малко кой е в двете. Така, да взема 3 от това. Да оставя едно тук. И да си направя легло. Така. Ето тук. Добре, мога да заспя. Така. Сега ще отидем до старата къща, за да си взема останалите айтемите, които имам. Така. Добре. Много ми е интересно. После ще проверя откъде идват тези звуци. Но мисля, че от тук ще бъде по-пряко да стигна до пещерата, в която бях отседнал. И моля ви много, ако знаете как се слагат как се слага минимап на 1.6.2, моля кажете ми и споделете в коментарите, за да мога да го сложа, да обикарам навсякъде, да търся селища и други работи. Така. Добре, тук е по-пряко. Така, да. Ето го. Добре. Нека... Дали ще мога, да. Взема този чест. Взема това, да, както виждате, както знаете. И си мислите, защо направих тези стълби, ами, не знам, по-готино изглежда, пък сега се места. Ами, тук да седим сега, какво да направим? Трябваше да изместя, не мога да живея в пещера. Така, там има кол, още от предишния епизод. Го бях видял, но забравих да го взема. Сега ще го взема. Ето го и него. Така. Добре, нека отидем да си оставим нещата. Така. И да ходя да копая. Да видим, може да ми излезе пак късмет да намеря отново диаманти. Но отново трябва да копая до 11 левел. Но да, аз ще се върна в пещерата, до която бях седнал сега. И ще копая там. Защото тук не ми се правят дупки и такива работи. А пък отново трябва да копая до последния левел. И така. Така. Да осветим още малко тук. Тук, тук. Тук, тук. И тук. Да. Добре, супер. Така. Имам 900. Да. Може би съм ги изпекал първи епизод. Чакай. Добре. Нека си направя броня. И... какво друго си направя? Панталони. Супер. Потушки. Добре, точно. Даже ще ми остане едно айрон. Добре. Голда се е изпекал. Добре. Да оставим това тук. Да взема от храната с мен. Добре. И нека отиваме да копаем. Да. В миналия епизод, както знаете, ви показах методи за намиране на диаманти. Но намерих пещера и намерихме диаманти. Но сега ще ви покажа без пещера. Според мен би трябвало да намерим, но повече време трябва да копаете. Съм да отида. Значи, както казах миналия път, първият начин е да отидете на 11 лево и да копаете само направо. А вторият начин е отново да отидете на 11 лево и да копаете през 3 квадратчета, през 3 купчета. Сега ще ви покажа точно за какво имам предвид, само малко бързо сляза.
Мисля, че беше тук. Не, по-надолу. Нали? Да, ето тук. Сега, ето го първият начин. Копаеме само натам. А втория начин е, ето го. Копаем тук, през тези копчета, копаем тук, през три копчета и копаем ето тук. Но знаете, че миналия път намерихме пещера. И сега ще направим ето това копаене само направо. За да имаме късмет да намерим диаманти. Така. Добре, приятели, вършим се след малко. И здравейте отново, приятели. Намерих пещера. Много рестон. Както видяхте, много кол имаше там. Да, наистина много кол. Стаки 3 събрах. Това тук ще го затворим, само да не паднем. Дано това да е голямо, не да е само някакво манинко. Но аз чувам и слаймове, затова сигурно... Но къде са тези слаймове? На небене, тук нямам никаква идея. Но както копаете така и изведнъж намирате диаманти, но може би този епизод няма да имаме такъв късмет. Ето го, ето е пещерата. Come over here, fucking skeleton. Добре. Добре, да махнем F3-то. Добре, супер, това е много хубава пещера. Да оградя това тук в торчове, да знаем, че тук е изхода. Добре, нека тръгнем първо на тук. Да, и както виждате, или ще намерите пещера, или ще намерите диаманти с моите методи. Тоест не са мои, но много хора ги знаят, много хора не ги знаят. Затова ги казвам. Така. Добре, имам още малко къбъл тук. Добре, да взема айрона. Така, там има още айрон. И отивам да го взема. Това изгоря. Добре. Опа. Тук има още айрон. Отида да спра водата. Дано там да има диаманти или нещо хубаво. О, супер, обсидиан намерихме. Поле, майко! Да, за малко да умра. Добре, нека вземем този обсидиан. Трябват ни 10 купчета за портала. И още 4 за enchantment table.
Също ще ви покажа и най-добрия, не най-добрия, но как да направите enchantment table да ви enchantва до максимум левел, т.е. 48-50 левел, не само 30. Такива неща. Да успеем да намерим още диаманти, за да успеем да си направим enchantment table. А също и просто да имаме. Така, да взема колко обсидиан събрах. 4, добре, вече имаме за enchantment table, сега ни трябват още 10 за портал към Недъра. Да, също да успеем да намерим Nether Forest, защото тя е много важна. Там са блейзовете, за да вземем Blaze Rod, да си енчантваме неща, да правим полшенки и много други работи. Дано да успеем да я намерим, защото много рядко се намира. Добре, там също има обсидиан. Затова дори той да го вземем да ни стигнат, ще имаме достатъчно. Добре, приятели, ще връщам се след секунда. Здравейте отново, приятели. Както виждате, събрах точно 14 обсидиан. Сега нека отидем ето там, за да видим дали има нещо. И ще се връщаме. Уоу. Така. Това го правя, защото нямам кабелстони и не мога да си правя мост върху лавата. Добре. И това също така съм имал голям късмет, когато съм копал така. Копая и намирам диаманти. Може да намерите диаманти по всякакъв начин. Просто аз ви показвам едни от най-лесните. А вече вие, ако имате някакви други нови предложения как да си намерите по-лесно диаманти, пишете ми. Добре. Само ще преразгледам за... Тук има много ресурси. Добре, това ще го направим в следващия епизод обаче. Тук има монстър спаунер, добре, да. Добре, бягам, защото от много зомбита. Добре, приятели. Тази пещера, която намерихме, е много хубава. Но аз обаче, ето го моя вход. Ще си направя, да, то се вижда, добре. Нека се връщаме. Така. От тук, така. От тук, така и така. Само заради тези пътища, които не водят на никъде. Добре. Така. Добре, имаме обсидиан. Нека направим Nether портал. Сега. Добре, връщам се, когато отида до къщата. Здравейте отново, приятели. Ето вътре върнах се. Сега ето го флинта. Ето и малко айрон. Оде. Така. Нека направим флинтен стил. Как се правиш това? Добре. И нека направим портала тук. Да, не знам защо тук, но тук реших. Макар че могат да идват зомби пигменове, но не. Аз съм си направил още едно нещо, сега ще ви покажа какво. Добре. Супер. Тоест, да. Ето така, добре. Да, не изглежда много добре. И го обърках. О, фак. Сега трябва да го труша. Да. Добре, приятели, връщам се след малко. Добре, приятели, завис отново. Оправих
недър портала. Мисля, не съм го правил, но чупих копчетата. Да. Сега ще го направя както трябва вече. Правя така. Тук така. Тук така. Слагам две тук. И ето го. Нашия недър портал. Ще си оставя всички айтеми вътре в честа. Да си подредя инвентурито. Т.е. това да се изпече тук. Така. Това тук. И да отидем. Само да видя. Добре. Чуете за какво ме тази врата. В недъра ще направя нещо като малка стаечка, за да може зомби пигменовете да не влизат. Защото ако влезнат, ще влезнат в моята къща и ще ме убият. Сега да изчакаме. Добре, супер, спавам до Soul Sanity лава. Това не е съвсем хубаво, но пак е нещо. Ще направя съвсем малка стаечка, колкото мобовете да ни влизат. Така. Там има кварц, кристал. Ето така. Добре. Така. Тук така. Добре. О, вярно, не мога да вляза заради Soul Sand. Ето сега вече мога. Добре. Супер. Хубава стаичка сна. Добре, това беше. Нека се върнем. Ще обикараме другия епизод в недъра. Така. Добре. Нека оставим нещата в честа. И това беше от мен, приятели, за епизод 3. Епизод 4 ще се опитам да го направя по-бързо. Но ще видим. Добре, това беше от мен, приятели. Довиждане. До скоро.